Здравейте! В този урок ще покажем как можем да обединим данните от две таблици с използване на заявка от типа MakeTable и от типа Append. Ще отида на Create, на Query Design, ще създам заявка върху първата таблица, в която ще включа името на продукта, цената и количеството. Ето така изглежда тази таблица. Ще се върна в дизайн и ще поискам за тип на заявката да бъде MakeTable. Т.е. тази заявка ще създаде нова таблица, която ще кръстя табела продукт с продукти. OK. И която, като стартирам, ще ми генерира тази таблица. Има предупредително съобщение, защото ако вече такава таблица съществува, тя ще бъде унищожена и данните ще бъдат заменени с тази, която създаваме в момента. Yes. И нашата таблица продукти беше създадена. Заявката Query 1 мога да запиша но мога и да оставя незаписана, когато става дума за еднократни действия. Ако сега затворя и разгледам типовете обекти, ще забележа, че иконката на заявката, която е от типа MakeTable, е по-различна. Ще направя втора заявка, която този път ще базирам на Second Table и в нея ще извадя стока, цена и количество. Когато стартирам, данните изглеждат така. Ще се върна в дизайн и ще обявя тази втора заявка за Append. Ще добавям данни към Products в текущата база. OK. Сега в решетката отдолу аз мога да кажа полето стока към кое поле да бъде добавено, към Product Name, цена към Product Price и количество към First Table Quantity. Ако сега стартирам, ще бъдат добавени 3 реда Yes към таблицата. Сега всички данни са обединени и аз мога да ги гледам в една създадена таблица. Мога да запиша тази заявка, като новосъздадената заявка има друга икона, която съответства на тип заявка от типа Append. Разбира се, едно кликване изисква да отговорим на въпроса ще стартираме или не. Казвам не. И така десен бутон, дизайн. Когато се правят заявки от типа Append, естествено е типовете полета на двете таблици, които обединяваме, да бъдат едни и същи. Така, например, цена навсякъде е number от типа single, количеството и то е от типа number, така че няма проблем. Нека да проверим това в първата таблица. Дизайн. Product Price е number, single и формат currency. Количеството е просто integer, цяло число. На Second Table, Design, цената е Single Currency, количеството е Long Integer. Има малко различие, но това е допустимо. В таблицата Product Name, количеството е от типа integer, т.е. от типа поле, с което сме генерирали таблицата. Така че изравняването на типовете полета ще ни предпази от грешки, за това трябва да се внимава, но ако объркаме integer с long integer, не е кой знае какъв проблем, ако наистина не става дума за твърде големи числа. В този случай ние ще загубим информация.